Как практически работи симулатора? Изработен е на база на сфера, на неката сфера. Съответно, менюто е същото, всичко както се прави по машината, така се прави и на симулатора. Влиза се в менюто чрез този бутон. В момента изписва статистики. Сега, за да сменим протокола от Executive, който е настроен в момента, на MDB, влизаме в менюто, натискаме бутон C, отиваме на Failures. С нулата въртим вътре в менюто, отиваме на програмиране на параметри. Ето ни е Enter. Кеш, още веднъж Enter. Prices не ни интересува в момента, след малко ще го разгледаме. Coin механизъм Enter, Coin механизъм Set. От Executive местим на MDB, с нулата с Enter потвърждаваме. И излизаме от това меню. След което вадим машината от захранването, изключваме симулатора от захранването и тези 4 джъмпера ги щракаме в обратната посока. Съответно за MDB наляво. Включваме отново. Чакаме да се стартира. И сега ще ни даде грешка, защото сме закачили монетник на Exe. Трябва да го сменим. Слагаме монетник на MDB. И ето го, сега работи MDB-то. За тест и пълнене на монетника в момента според монетника си влизаме в неговото меню и си го пълним. Ако само тестваме, е 1 евро, отчита 1 евро и имаме 3 позиции, 10, 11 и 12 са активни. На цена в момента са направени 1 евро. Пробвахме 10-та позиция, завъртя. Да, даже не е, но в момента 10 цента е настроена да е цената. Монетника върна ресто. Настройката на цените. Влизаме в менюто, същия бутон. Директно може да натиснем бутон номер 9 на клавиатурата и в момента сме в менюто за настройка на цените. Първата позиция, както казах, 10. За да настроим нейната цена, натискаме веднъж ето и започва да мига настроената цена. Можем да я направим примерно 1 лев. И съответно 1 евро вече ще е модерно. С потвърждаваме и отиваме на следващата позиция, която може да настроим. 11. Правим на 1,20. Потвърждаваме и третата ни цена, която имаме, може да я направим примерно 80 стотинки. Чакайте, че объркахме. 12. Правим 80. 80. И потвърждаваме се. С което сме готови. 3 цени има, които може да настроим за 3 позиции. С C-то излизаме от менюто. И за да влезем в нормален режим на работа, натискаме още веднъж бутона за менюто. Ето сега може да проверим настроените цени. На 10-та позиция е 1 лев, както го направихме. На 11-та 1,20. И на 12-та направихме 80. Така, ако евентуално в даден момент влезе в някаква грешка, влизаме в менюто, с C-то отиваме във второто меню, грешки, с Enter потвърждаваме. Тук може да прочетем каква е грешката. В Failure Reset с E изтриваме, ако има някакви натрупани грешки, за да продължим да работим. Мисля, че това е всичко, което мога да кажа.